И здравейте, пичове. Аз съм Ние Митко. Ние свършваме ще размисля. Аз съм Митко. Да. И това е третата нощ на Five Nights at Freddy's. Не, аз Фреди. Нека се прави тази поръча малко. Че и мина. Сега ние сме решили, защото един ни каза, че никога не си довършваме поредиците. И ние сме, т.е. Митко. Ние сме решили да си довършим поредиците. Всички. Всички. Точно. Без Хари Потър. Защото никой не обича Хари Потър. Освен нас. Аз обичам. Много известно. Любимия ми актьор е Хари Потър. Актьор е Хари Потър. Епа актьор е. Не е ли човека, който играе Хари Потър? Да. Солтър. Няма значение. Всичко е едно и също. Той хваща GTA San Andreas. Аз хващам GTA само си броя на пръстите. Five Nights at Freddy's, The Walking Dead, Prince of Persia, Ето достатъчно. Така. И много ми даде. Много съм ти дал. Кои те кара? Щях да прави на Call of Duty, ама... Да, и аз трябва да продължим Call of Duty, да. Абе, супер. Нищо. Поне ще радат хората. Да. И аз. И току-що направих един фейл. Защо? Направих си. Няма значение. Другия път ще се искам. Предполагам, знаеш за какво се смееш? За какво се смея? Какво? Че аз трябва да смени играта на английски, бе. Видях ли? Да. На български се пак? Да. Аз какво казах? На английски. Те си сменят видях на английски. Добре, зайка го няма. И това е бъди. Не бъди. Бъни. Чика ли? Чука ли? Чикен. Чикън. Имаме шатка, бе! Едно и вече имаме си на 50% power left. Let's eat! Бо! Добре. Може. Може да е за тебе в момента. Защо? Фак. Откъде знаеш? Ама да. Хайде Ще снимам на Иви да изкор Кристи. Не, верно. Не да изкор Кристи, да е екзорсист. Не да е екзорсист. Не знам как е. На Иви. А вчера споря си, бе? Не. Do you want a girlfriend? Не. I want girlfriend. Do you want to be my girlfriend? Ама тя на тебе ти го казваш, не? Къде си? Това се е другата, не? Са и бъни, не? Не знам имена. Бъни. Красиви. Само мечка ще стане. Него бъни. Нищо не забих. О, сега докато направим. О, мечка ако не ти търчи. Човек ще се... Може да съм аз?
Ма заби ми играта. Добре, и се питам защо, като си говоря по скайп, не ми пръщи микрофон. Обаче, тръгвам да снимам. Така си мислиш. Чакай да си включим трактора. Ти в момента пръщиш, нали знаеш? Ама малко. Да, и в момента пръщи, снимам. Че си пушни трактор. Jesus Christ. Добре, 40% 3 аммо. 4 аммо. 6 съм. Трябва да стане 6. О, не. Не копирай, майна. Маняк. What the fuck? Не. Диди. И мене ми изпуши обаче. Диди. Браво, че няма никой у нас. Диди как си зарекан. Ама паших се. Защо няма фейскам? И аз искам да си го видя. Добре, че продължим други епизод, вече ме страх от тази тъпа мечка. И надя се ви харесало. Дреми. Аре, чао бе. Дреми да си измерим кръвното. Моля, абонирайте се. Казвай чао. Да, чао. Да, чао. Thank you.